Здравейте, приятели! Искам да благодаря на Верига Абсолют, хранителна Верига Абсолют, че ми помогнаха за поставянето на кутии за дарения за мен, за моята кампания Ради без МС. Като в тази кутии бяха събрани парички. Днес съответно отидох към банката, дадох ги. Значи в кутиите бяха общо 1341 лева и 24 стотинки или 685 евро и 77 стотинки. Ето. Но изненадана бях, че имаше и в евро, като в едната кутия имаше 5 евро и те са вкарани. Ето. Благодаря ви, че ми помогнахте за събиране на парички. Много благодаря.